Искам само да направя едно съобщение за пасторите от Свободна евангелски пятидесетни църкви. Другата събота, когато ще бъде конференцията Кораж, в 2 часа ще имаме заседание на всички пастори на нашата мрежа от църкви. Така че другата събота в 2 часа бъдете тук. Разбира се, вие ще бъдете за конференцията, но в събота в 2 часа ще направим нашата годишна нашето годишно отчетно изборно събрание и с Божията помощ ще продължим нататък през 2015 година. Сега пастор Джордж иска да каже свидетелства, които се случиха, и след това ще каже някои думи и ще обядваме. Пастор Джордж, about the testimony. Можем да седнем, моля ви, седнете на местата всички. Благодаря. It's okay. Как се чувствате на конференцията? Супер, разбрахте за до вечера промяната на часа. Бъдете тук 6 без 15 поне, за да почнем в 6. В Фейсбук пуснахме. Колко от вас имат Фейсбук? Я да видим. Вау. Айде всички сега да си извадят телефоните и да шерват ли. Как се шерва ли сега? Да споделят конференцията и да кажат до вечера 6 часа, не 6:30. Бог да ви благославя, пастор Джордж. 10 minutes only. Ай, жок. Give it Bodja da. This is Arab strength. Това е една арабска сила. Джо, I don't want to break it. Не искам да го щупя. Hello. Здравейте. This is Joel, can you pray for him? He needs healing now. Той казва, че му е счупил рамото и да се молят за него за изцеление на рамото. Who has sore shoulder? Кой има болки в рамото? Bajida, a lawyer? Божидар ли? No lawyer. Адвокат ли? А не, няма да викаме адвокат. I have no money. Нямам пари за адвокати. How good is God? Колко добър е Бог? God is good, amen. Бог е добър, амин. Amen. We saw a lump leave today. Lump. Ние видяхме как една бучка беше изцелена днес. Няма я вече. Someone's back starting to get healed today. И гърба на един човек също започна да бъде изцеляван днес. I want to tell you God is here today. И искам да ви кажа, че Бог е тук днес. Like amen. Амин. Like Pastor Joel said, make sure you invite your friends and your neighbors today. Бъдете сигурни, че ще поканите приятели и съседи днес. What time are we starting? A new time, 6 o'clock? В 6 часа. В 6 часа тази вечер. Come back. Върнете се. We're going to see God do more miracles tonight. За да може да видим как върши Бог чудеса и вечерта. Oh, you know, it's not just miracles of the body God did tonight. И Бог не прави само чудеса, засягащи тялото. Last night there was miracles of the mind. Защото вчера имаше чудеса на ума. Miracles of the heart. Чудеса на сърцето. And miracles of the body. И чудеса на тялото. Our God wants our spirit, soul and body to be healed. Защото Бог иска нашия дух, душа и тяло да бъдат изцелени. That we can walk in power. За да може да вървим в сила. And in grace. И в слава. Ah, thank you Pastor Joel. That was excellent word. Благодаря ти, пастор, имаше невероятно слово. Let's thank Pastor Joel for that. Thank you да very much. Да благодаря на пастора за словото. I just want to share a short testimony with you. Искам да ви споделя едно кратко свидетелство. A testimony from when I knew God. Едно свидетелство как познах Бог. At the age of 18, I found Jesus. На 18 години открих Исус. I'm only 22 now. И сега съм на 22, както виждате. You don't believe me? Не ми ли вярвате? No. Не. Да. Да. Okay. This was 22 years ago. И това беше преди 22 години. And for those who can't count, that's I'm 40. И тези, които не могат да броят, на 40 съм в момента. Hallelujah for 40. Слава на Бога за 40-те. Who's 40 and over? Кой е на 40 и над 40? Put your hand up if you're over 40. Може ли да си дигнете ръката, тези, които са над 40? We need to teach the young people. Трябва да учим младите хора. Amen. Амин. Amen. Амин. When I gave my life to God, my family did not want me to know God. И когато предадах живота си на Исус, моето семейство не искаше аз да познавам Бог. И когато започнах да посещавам църквата и да чета Библията, they would get very upset. Те много се разстройваха.
They were not Christians. Те не бяха християни. But they believed in God. Обаче вярваха в Бог. But when I became serious about God, they became angry. Но когато аз станах сериозен спрямо Бога, те се разстроиха. And because I was serious about God, they thought there was something wrong with my head. И тъй като аз бях сериозен относно Бога, те си мислеха, че нещо ми има на главата. And I remember one time. И си спомням един път. I was studying for university. Учих в университета. I was doing my business degree. И си правих определена научна степен и защитавал. And I'm in my room studying. И в стаята си, докато учих. And my door was open. Вратите ми бяха отворени. I closed my eyes for one minute and I started just to speak in tongues. Затворих очи за минута и започнах да говоря на езици. Just praising God. И да славя Бога. I opened my eyes. Отворих очи. And my mother was standing at the door. И моята майка стоеше на вратата. You have to understand in our culture. И трябва да разберете, че в нашата култура, in the Arab culture, maybe like the Bulgarian culture, в арабската култура може би е същото и в българската. If you are a firstborn son, you have great honor. Ако сте първороден син, сте много на почет. You know when you read in the Old Testament how the firstborn got all of the blessing. И вие знаете как в Стария Завет се казва как първият син получава се всички благословения. This is the same in the culture that I grew up in. И по същия начин стоят нещата в културата, в която съм отгледан. I am the firstborn son. Аз съм първородният син. And so for my parents, I was very very honored. Е така, моите родители много ме почитаха. Not only was I firstborn son, but I was the first person in all of our family to go to university. Не само че бях първороден син, ами бях първият човек в цялото семейство, което отиде в университет. And so my parents were very proud of me. Така че родителите ми бяха много горди с мен. But this one day, обаче един ден, I opened my eyes and my mother's looking at me through the door. Отворих очи и майка ми ме гледаше през вратата. And she was crying. И плачеше. And she said to me, "You used to be the apple of my eye." И тя каза, ти беше на много високо поставен в очите ми. Not anymore. Обаче вече не си. I was 19. Бях на 19 тогава. It is not easy for a young man to hear his mother say that to him. И не е лесно един млад мъж да чуе как майка му казва тези думи. When my mother loved me so much. Когато майка ми ме обичаше толкова много. And this day she was saying, "I am no longer her greatest possession, her greatest asset." И така, тогава тя ми каза, че вече не съм най-великото нещо, което тя притежава. And I remember that day. И този ден си спомням. I thought to myself, God, maybe I don't need to go to church two times on a Sunday. Си помислих, че Боже, ми може би не е нужно два пъти да ходя на църква. Maybe if I read the Bible when no one's watching, they won't be upset. И може би ако чета Библията докато никой не ме вижда, те няма да се разстройват. Maybe if I didn't talk about Jesus, my family wouldn't be angry with me. Или пък ако не говоря за Исус, моите родители и семейство няма да ми се ядосват. Maybe I can be a Christian or a disciple in secret. Може би мога да бъда християнин и последовател в тайно. Not because I lived in a nation where you get killed if you're a Christian. Не че живеех в нация, където те убиват заради това, че си християнин. But because I'd hurt my mother. Обаче защото бях наранил майка си. And then for the next few months, every time I left the house to go to church. И през следващите два месеца, всеки път, когато напусках дома, за да отида на църква, my father would argue with me. Баща ми започваше да се кара с мен. Every time I came back. И всеки път, когато се прибирах, he would yell at me. Той ми викаше, крещеше ми. Every single time. Всеки един път. I would go to youth group on a Friday night. Петък вечер ходих на младежко. The same thing would happen. И същото нещо се повтаряше. I go to prayer meeting at church. Ходих на главната служба. Same thing would happen. Същото нещо се повтаряше. I go to hang out with my church friends. Ходих да излизам с моите приятели от църквата. Same thing would happen. Същото нещо се случваше. Even when I went to family barbecues. Дори като ходих на семейни барбекюта, които устройваха. If I was a little bit late. Ако бях малко по-окъснял. I was dishonoring the family. Аз не почитах семейството си, така го приемаха. And for 4 years. И продължение на 4 години. This happened. Това се случваше. For 4 years, this young Christian. Този млад християнин в продължение на 4 години. I was at war with my family. Беше във война с семейството си. Or I should say, they were at war with me. Или по-добре е да кажа, те бяха във война с мен. And so one day I met my wife. Е така, един ден аз срещнах моята съпруга. She wasn't my wife then, of course. Тогава, разбира се, не ми беше съпруга. I'd like to just straighten something that Pastor Joel said. Искам само да изясня нещо. My wife is the most beautiful wife in the world. Моята жена е най-хубавата жена на света. Yours is not bad too. Е, твоята също не е лоша. It's
got a beautiful heart. Имаш прекрасна съпруга. And I met her and I started to fall in love with my wife. И срещнах я, започнах да се влюбвам в нея. But she was not Arab. She's not Arabic. Обаче тя не беше арабка. She's not from Syria. Не беше от Сирия. So my parents were angry. Така че родителите ми пак се ядосаха. Because I was interested in a girl who was from New Zealand. Защото бях имах интерес към момиче от Нова Зеландия. You know the kamate, kamate, kora. Do they know these people? Знаете ли тая култура, познавате ли? You got to do that. Okay, so. Thank you. Yeah. And my family were very upset with this. И моето семейство много се бяха разстроили от този факт. But I turned to the scriptures. Обаче аз се обърнах към стиховете в Библията. And after 4 years of having this trouble with my family. И 4 години след като имах проблеми с семейството си. I wanted to give up. Исках да се откажа. I wanted to stop. Исках да спра. I thought God, this is I'm destroying my family. И си казах: Боже, аз разрушавам семейството си. My father would say to me every time my mother got sick. И баща ми щеше да ми казва всеки път, когато майка ми беше болна. Your actions are killing your mother. Твоите действия убиват майка ти. Think about that for a minute. Помислете си за това за минута. How would you feel if this is what your father said to you about your actions? Вие как бихте се почувствали, ако баща ви ви каже същото за действията ви? George, every time you upset your mother, you are killing her. Джордж, всеки път, когато разстроиш майка си, убиваш я. You have to stop going to church and stop reading the Bible. Спри да ходиш на църква и да четеш Библията. And so I thought to myself, maybe I should stop. И така си помислих, може би трябва пък да спра. So I kept turning to the scriptures. Така че продължих да чета стиховете в Библията. Because you have to understand, I went to a church which was all white Australian people. Тъй като трябва да разберете, че аз посещавах църква пълна с бели австралийци. I was the only brown person. И аз бях единственият кафеникав човек. In a sea of white. В едно море на бели хора. People looked at me like, what are you doing here? И хората ме гледаха и ми сякаш ми казваха, типа, какво правиш тук? But they loved me. Обаче ме обичаха. Because there was no color difference. Защото нямаше никаква разлика в цвета. In the kingdom of God. В Божието царство. There is no color difference in the kingdom of God. Бог не гледа на цвета на кожата. God doesn't see color. Бог не вижда цвят. He sees our hearts. Той вижда нашите сърца. Амин. And I love that I went to a church. И нашата любов към църквата. I love that I went to a church that knew that. На мен ми харесваше, че аз ходих в църква, която осъзнаваше това. And they didn't say, "Oh, you're brown." И те не ми казваха, ти си тъмнокож. Well, you can't stay here. Ти не можеш да останеш тук. They said, "You're brown." Те ми казваха, ти си тъмнокож. We think you look fantastic. Мислим, че изглеждаш страхотно. We love you. И те обичаме. In the love of the Lord. С Божията любов. But I couldn't speak to them about my culture because they didn't understand. Обаче аз не можех да им говоря за моята култура, тъй като те не ме разбираха. In Australia, the Australian people, family is not very close. В Австралия там семействата не са толкова близки. For some families, yes, but for most, no. Да, разбира се, това важи за някои семейства, обаче за повечето не, те не са толкова близки. But I grew up in a culture where family was everything. Обаче аз израснах в култура, където семейството беше всичко. Greater than God even. Дори по-велико от Бог беше семейството. And this is wrong. И това е грешно. Family is good. Семейството е добро нещо. God is better. Обаче Бог е по-добро. Amen. Амин. And so I went to the scripture because that's all I had. И така аз четях Библията, защото това е, което имах. The funny thing is that's what we do sometimes is we go to the scripture at the end of everything. И най-смешното е, че понякога ние се обръщаме към Библията най-накрая. I got to talk to my friend first. Първо ще си говоря с някой приятел. Then I got to talk to my pastor second. След това ще говоря с моя пастор. And then I got to talk to my brother. След това ще говоря с брат си. And then I got to talk to my father. След това ще говоря с баща си. And then I got to talk to the person down the street. След това с някой човек на улицата случайно срещнат. And when I'm buying something at the shop, I'll talk to the person at Докато the counter. Докато си купувам нещо в магазина, ще си говоря с човека на касата. We will tell everyone our problems. На всеки може да разкажем за проблема си. Except Jesus. Обаче на Исус няма да му кажем. We will go to everyone else for an answer. Може да питаме всеки да ни даде отговор. Except go to God. Вместо да отидем при Исус. But that should be the other way around. Обаче трябва да се случат нещата по обратния начин. We should go to God first. Първо трябва да се обърнем към Бог. Pick up His word, let Him talk to us. Да вземем Неговото слово и да ни позволим то да ни говори. And you will see how God will give you the answers. И ще видите как Бог ще ви даде отговорите. And so as I was reading, I got to Proverbs 3. И така аз, докато четях, стигнах до Притчи, 3-та глава. In particular, this scripture. И този стих, в частност. It says in verse 5, trust in the Lord with all your heart. И в 5-ти стих се казва, уповавай се на Господ от все сърце. Do not depend on your own understanding. И не се облягай на своя разум. Seek His will in all you do. Във всичките си пътища признавай Него. And He will show you which path to take. И Той ще оправи пътеките ти.
Trust in the Lord with all your heart. Уповавай се на Господа с цялото си сърце. I realized that for 4 years I was not trusting God. И осъзнах, че продължение на 4 години аз не уповавах на Господа. And so I started to trust God. I started to understand what does this mean. И така започнах да вярвам на Бог и да разбирам какво това нещо означава. When my father is yelling at me and throwing forks at me. И когато баща ми крещеше и фърляше вилици по мен. Yeah, one time. Да, един път се случи. I was at family barbecue. Бях на едно семейно барбекю. And I made a very big mistake. И направих една много голяма грешка. My mother told me to do something, asked me to do something. Мама ме помоли да направя нещо. And I was a silly boy. И аз бях едно глупаво момче. I said, no, mom, I'm not doing that. И казах, не, мамо, това няма да го направя. Within 2.5 seconds. И за 2.5 секунди точно. There was a fork in my leg. Имаше една вилица забита в крака ми. And I looked down and there's this fork sticking out. И гледам си надолу, има една вилица забита в крака ми. I was in shock to be in pain. Бях шокиран и в болка. I couldn't even feel the fork. Даже не можех да усетя вилицата, не можех да усетя болката. But I look up and I see my dad on the other side of the yard. Обаче поглеждам нагоре, виждам баща ми от другата страна. And he says to me, speak like that to your mother again. И той ми казва, айде пак говори така на майка ти. I won't miss next time. И другия път няма да пропусна. Yes, this was my life. Да, това беше моя живот. So my father was a very strong man. Така че баща ми беше един много силен мъж. The amazing thing is my father knows the Lord now. И най-невероятното е, че баща ми познава Господа сега. My mother knows the Lord now. И майка ми познава Господа. And so I said, God, what does it mean to trust you with all my heart? И Боже, какво означава, го попитах аз, да целуповавам с цяло сърце? And God started to talk to me. И Бог започна да ми говори. And show me what that meant. И да ми показва какво означаваха тези думи. But in the meantime, I got married. Обаче междувременно се ожених. And after about 3 years of marriage, we wanted to start having children. И след 3 години брак ние започнахме да имаме желание да имаме деца. And my wife got pregnant. Жена ми забременя. Praise God, it was great news. Слава на Бога, това бяха чудесни новини. But 9 weeks later, she lost the baby. Обаче 9 седмици по-късно тя загуби бебето. And I remember what that felt like. И аз си спомням как се чувствах тогава. Because you know when you are pregnant for the first time, you have all these dreams for this baby. Защото когато за първи път очаквате бебе, имате мечти за това дете. You start choosing names. Започвате да избирате имена. You think, what are they going to be like when they grow up? Започвате да мечтаете какво ще е то като порасне. I don't care if it's a boy or a girl, I'm going to throw balls at it. Мислих си, sorry. I'm going to throw balls at him. I'm going to play ball games. Ако имам примерно момче, ще играем топки, игри с топки. You start dreaming about this child. Започвате да си мечтаете за това дете. But all of a sudden it was finished. Обаче изведнъж тия мечти се прекъсват. And I remember being at home with my wife thinking, why did this happen? И си спомням как стоях вкъщи с съпругата ми и си мислех защо това се случи. And a song came on the radio. И тогава една песен пуснаха по радиото. A very slow song called I'm Kissing You. Много бавна песен, която се гласеше аз те целувам. It was a song that was sung about someone who had passed away. И се говореше за човек, който беше починал. And I remember for 5 years after this. И си спомням как 5 години след това. I could not listen to this song. Не можех да слушам тази песен. Because it reminded me of that day. Защото ми напомняше за този ден. And we thought I went back to the scripture, God, you say trust you. И тогава се върнах отново към този стих и си казах, Боже, ти казваш да се уповавам на теб. How do I trust you? Как да ти вярвам? And then 6 months later we got pregnant again. И 6 месеца по-късно отново бяхме бременни. Once again we're ready. Отново бяхме готови. We're thinking of names. Мислихме си за имена. We say, God, we trust you. И казахме, Боже, вярваме ти. But 9 weeks later we lost it again. Обаче отново загубихме бебето 9 седмици по-късно. And God says to me, trust me. И Бог ми каза, уповавай на мен. That's easy for you to say, God. Да, Боже, на теб ти е лесно да го кажеш. Easy for you to say, trust me. Лесно ти е да ми кажеш, уповавай се на мен. You're not the one losing children, I said. Не ти губиш децата си. Because they're with you now. Защото те са с теб сега. And then, hang on, I said, hang on, they are with you. И тогава, чакай секунда, ама те са с теб. That means when I go to heaven, I have 2 more children. Това означава, че когато отида на небесата, аз ще имам още 2 деца. But it's still painful. Обаче все още ме боли. My wife and I started thinking, what is wrong with us? И аз и съпругата ми започнахме да се чудим какво не ни е наред. Why can't we have children? Защо не можем да имаме деца? And so a few months later we tried again. И така няколко месеца по-късно отново опитахме. And my wife got pregnant again. И моята жена отново забременя. We were good at doing that. Ние бяхме добри да го правим това. Can you say this in Bulgaria? Можете ли да го кажете на български? Is everyone, what, you don't have children here? Има ли хора, които нямат деца тук? You do?
keep going? Продължавате ли да опитвате? Pastor Божидар is embarrassed. Пастор Божидар е засрамен. I did that for you. Аз го направих за теб. She got pregnant again. И тя отново забременя. And we dream again. И отново мечтите дойдоха. And we say thank you God. И казахме благодарим ти Боже. 9 weeks later the baby's still there. И 9 седмици по-късно бебето беше още там. 3 months, 6 months, 9 months the baby's there. 3 месеца, 6 месеца, 9 месеца, бебето още е в утробата. And then we have the child. И така детето се роди. And we praise God. И ние славяхме Бога. 24 hours we're praising God. И 24 часа славяхме Бога. Then the doctor calls us in. Обаче след 24 часа доктора ни извика. He says, I have some bad news for you. И каза, имам лоши новини за вас. And on the way into the doctor, I opened up this scripture again. И по пътя, докато вървяхме към доктора, отново отворих към този стих, се обърнах. And I say, God, и казах, Боже, you said here, trust you with all my heart. Ти каза да се уповавам на теб с цялото си сърце. I don't know what the doctor's gonna say, but I'm gonna trust you. Не знам какво ще каже доктора, обаче аз ще ти повярвам. And we sit in front of the doctor. И ние застанахме пред доктора. And he tells us that our child has this condition called Down syndrome. И доктора ни казва, че нашето дете има синдрома на Даун. He was our firstborn son. И това беше нашия новороден син. I named him Michael. Аз го нарекох Майкъл. Named after my father Michael. Нарекох го на името на моя баща Майкъл. I'm named George after my grandfather. А аз пък съм кръстен на моя дядо Джордж. And for hundreds of generations this has been the tradition. И по време на стотици поколения това е било традиция. George then Michael, then George George, then Michael. Michael, George Michael. Now my son Michael. И сега моят син Майкъл. Has got Down syndrome. Имаше синдрома на Даун. Which means that he may not have a child. Което означава, че може да няма дете той. And so once again my wife and I are in the house. И още веднъж аз и жена ми бяхме вкъщи. And we're thinking, God, what is wrong with us? И си мислехме, Боже, какво ни има, какво не ни е наред? And we're thinking, God, what is why how can I trust you? И си мислех, Боже, как мога да ти се доверя? I've trusted you when I gave my life to you. Аз ти се доверих, когато предадах жена си на живота си на теб. And for 4 years my family argued and threw me out of the house. И в продължение на 4 години спорих със семейството ми, те ме изхвърлиха от вкъщи. And God, I trusted you. Боже, после ти се доверих. When my girlfriend, когато приятелката ми ran off with the pastor, избяга с пастора of the church I was at, в църквата, която посещавах. And I'm the one that found them. И аз съм този, който откри тяхната връзка. And father, after I got married, I trusted you to have a child. И татко, след като се ожених, пък тогава ти се доверих, че ще имам дете. We lost 2 children and the third one has got an illness. Им изгубихме 2 деца, третото е болно. How can I trust you anymore? Как да се уповавам на теб повече? By the time all of this happened, и по времето, когато това всичко се случваше, I've only been walking with Jesus for 6 years. Продължение на 6 години бях ходил с Исус. Not 30 years, not 50 не 30, years. Не 50 години. I was 25. Бях на 25. Not a long time walking with the Lord. Не беше дълго време ходене с Господа 6 години. I said, God, all this happened in 6-7 years. И си казах, Боже, въпреки че това се случва за 6-7 години, how can I trust you? Как мога да ти повярвам, да ти се уповавам? And every day I would pick up that scripture. И всеки ден четях този стих. And I would read, trust in the Lord with all your heart. Уповавай на Господа с цялото си сърце. And do not depend on your own understanding. И не дей да се уповаваш на твоето собствено мислене. Seek God's will in everything you do. Във всичките си пътища признавай Него. And He will make your path straight. И Той ще оправи пътеките ти. And so even though it was hard, и така че въпреки че беше трудно, even though it was very difficult, въпреки че беше много трудно, sometimes I wanted to give up. Понякога ми се искаше да се откажа. I didn't want to trust God. Не исках да се доверя на Бог. I didn't want to follow him anymore. Не исках да го следвам повече. I kept reading this scripture. И обаче продължавах да чета този стих. And I said, God, in the troubled times of life. И Боже, казах си в проблемите на живота. In the up and in the down. В възходите и паденията. I'm gonna choose to trust you now. Аз избирам да те следвам и да ти се уповавам. Even right now when everything looks bad and I have a child who I have to deal with for the rest of his life. И въпреки че сега аз имам дете, с което трябва, за което трябва да се грижа през целия му живот. I'm gonna trust you. Ще ти се доверя. I'm gonna not depend on my understanding. Няма да завися от моя ум и да разчитам на моя ум. I don't know why this is happening. Не знам защо това се случва.
But I know who you are. Обаче знам ти кой си. And I'm going to trust you. И ще се доверя на теб. See, it's easy to be a Christian when everything is all good. Вижте, лесно е да си християнин, когато всичко ви е наред. It's easy to love God when everything is great. Лесно е да се довериш и да обичаш Бог, когато всичко е страхотно. When no one's persecuting you. Когато никой не те преследва. When everyone loves you. Когато всички те обичат. When everything is provided for you. Когато всичко е снабдено за твоите нужди, са снабдени. But will you still love the Lord when everything is falling down? Обаче бихте ли продължили да обичате Господа, когато всичко се разпада? Pastor Bojidar, I was speaking about those in other nations today, Christians. Пастор Божидар говореше за други християни в други нации. We have to ask ourselves, will my faith in Jesus stay if I'm persecuted like that? И трябва да се запитаме, моята вяра дали ще устои, ако по същия начин съм преследван? We have to ask the question, will I walk with Jesus very well if my life starts to crumble? Трябва да се запитаме, бих ли вървял с Исус по същия начин, ако живота ми се разпада? Or am I following Jesus because everything is good? Или следвам Исус, защото всичко е наред? We have to decide. Трябва да решим. And so my wife and I kept reading this scripture. Продължихме да четем този стих. Please understand that doesn't mean everything went well straight away. Моля ви се, не разбирайте, че всичко е станало много добре в миг. През следващите месеци се опитвахме да разберем защо имаме така увредено дете. What it means to have a child who will one day not be able to speak or look after himself. Защо имаме дете, което един ден няма да може да говори, няма да може да се грижи само за себе си. We were told by the doctors that your child may not be able to feed himself or clothe himself or shower himself. Докторите ни казаха, че нашето дете може би няма да може да се храни само, нито пък да се облича само или пък да се къпе само. We were told that he may not be able to understand his surroundings. Може би няма да може да разбира какво се случва около него. We were told that you may have to consider putting him in a home. И ни казаха, че може би трябва да обмислим да го дадем в дом. How do you say that to an Arab man who the firstborn son is their biggest prize? Как може да кажете това на един човек, израснал в култура, където първият син, това е най-голямата награда? This is not easy. Не е лесно. But we went home. Обаче ние се пребрахме вкъщи. And we took little Michael with us. Взехме малкото дете с нас. And we trusted in the Lord with all our heart. И се уповавахме на Господа с цялото си сърце. And we did not lean on our understanding. Не разчитахме на нашето разбиране. We did not lean on the doctor's understanding. Не разчитахме на разбирането на докторите. We did not want to hear anyone that spoke negative words. И не искахме да слушаме никой, който изговаря негативни думи. Even when people came and started saying this is a special child. Дори когато хората идваха и ни казаха, това е специално дете. I started to hate the word special. Започнах да мразя думите специален. No, he's a normal child. Защото той е нормално дете. Don't call him special because he has a disability. И те го наричат специален, защото има някакъв недък. I'm going to pray that he is a normal child like every other child. И аз искам да се моля той да е нормално дете, както всяко друго дете. And we started to treat this boy like as if he had no issues. И така започнахме да се отнасяме с него сякаш нямаше никакъв недък. We loved him the same. Обичахме го по същия начин. We disciplined him the same. И го дисциплинирахме по същия We начин. Expected the same from him. Очаквахме същото от него. 18 months, almost 2 years later, his sister was born. И около 2 години след това сестра му се роди. And she was perfect. И тя беше перфектна. A few years later, his brother was born. След няколко години още брат му се роди. And once again, the doctor said, when my wife was halfway through the pregnancy. И още веднъж докторите казаха по средата на бременността на съпругата ми. This boy has got a small head, he's going to be very severely deformed. Това дете има малка глава и ще бъде много жестоко деформирано. And I said, not this time. И аз казах, този път не. 144 days I prayed. И в продължение на 144 дни се молех. I pray God that you will heal this young man. Молих се, Господи, ти изцели това младо дете. I pray that he is born like how you want him to be born. И се моля той да бъде роден така, както ти искаш да се роди. For 144 days I said, God, I will trust in you. И така продължение на 144 дни аз си казвах, Боже, аз на теб се уповавам. Even though all those things went wrong. Въпреки че всичко това вървеше на зле, we made a decision. We don't trust you because of what you've done for us. Ние не сме взели решение да те следваме заради това, което си направил за нас. We trust you because of who you are. Но ние ти вярваме заради този, когото си. The God of the universe. Бог на небесата, на вселената. You've already done enough for me. Ти вече си направил достатъчно за мен. You saved me from hell. Ти ме спаси от ада. You changed my life. Промени живота ми. You've given me more than I've ever asked for. И ми даде повече, отколкото съм се надявал. And I am forever thankful. И завинаги съм ти благодарен. That I will spend eternity with you. Че ще прекарам вечността с теб. But sometimes we want
God, what have you done for me? Обаче някой път си казваме, Боже, ти какво направи за мен? I'll only worship you if you do these things. Няма вече да те хваля, ако не направиш тези неща. No, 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 the Lord says, trust in me. Не, не, Словото казва, уповавай се на мен. And so after 8 more years, и след 8 години, we had 4 children. Имахме 4 деца. Four other children. Четири... Now we have 5. Сега имаме 5. Our firstborn son, Michael. И нашия първороден син, Майкъл. He is very normal. Той е нормален. He speaks. Говори. He feeds himself. Храни се. Our God is good. И нашия Бог е добър. He looks after himself. Той само се грижи за себе си. Has he got some intellectual disability? Yes. Дали има някакви такива умствени изоставания? Да. But I will not change anything about this young man. Обаче аз не искам да променям нищо в този млад мъж. Because the love he has for people. Защото любовта, която той има към хората. He teaches me how to love people. Той мен ме учи как да обичам хората. He is not worried about all the concerns of life. Той не се тревожи за тревогите, които този свят поднася. He just wants to have fun and love people. Обаче той иска просто да се забавлява и да обича хората. And he's the most amazing miracle. И той е най-невероятното All чудо. He talks to us about is Jesus. И всичко, за което ни говори, е Исус. And Justin Bieber. И Джастин Бибър. He loves Jesus. Той обича Исус. Always Jesus. През цялото време обича Исус. He did a little video. Did you see the video, Joe? И той направи едно малко видео. He did a little video of little Lego toys. Малко видео на едни Лего играчки. Of Jesus being captured. На как Исус е хванат. And beaten. Бите. And put on the cross. Разпънат е на кръста. And the Roman soldiers casting dice for his clothes. Римските войници хвърлят зарове за дрехите му. And then Jesus put in the tomb. И тогава Исус е сложен в гробницата. And Jesus coming back to life. И как Исус възкръсва. The tomb opening up. Как се отваря гробницата? И Исус говори на всички. И тогава те отиват в рая. Това е същото момче, за което докторите казваха, че не може да разсъждава. Той обича Бог. И нека завърша. If you have something in your life, със следното, ако има нещо в вашия живот, and it's not going right, което не върви на добре, maybe you had a bad past life. Може би сте имали лошо минало. Maybe someone abused you. Може би някой ви е насилвал. Maybe someone spoke to you harshly, treated you badly. Може някой да се е държал зле с вас, да ви е говорил лошо. Maybe you've been so hurt by people. Може би сте били наранявани от хората. Jesus says, trust in him. Обаче Исус казва да уповавате на него. И той ще изправи пътеките ви. And I promise you. И аз ви обещавам. My life is a testimony. Моя живот е свидетелство. If you trust in the Lord. Ако вярвате в Господа. Don't lean on your own understanding. Вярвайте на него, не на собствените си разбирания. You acknowledge God in all you do. Така ще познавате Господа във всичко, което вършите. Make your path straight. Той ще изправи пътеките ви. Амин. Let me pray for you, Father. Нека се моля за вас, Отче. I thank you that you are a great God. Аз ти благодаря, че ти си велик Бог. Lord, thank you for the miracles today. Боже, благодарим ти за чудесата днес. Thank you for the miracles last night. За чудесата вчера. And we thank you ahead of time for the miracles tonight. И ти благодарим за чудесата, които ще се случат тази вечер. Father, you will change lives. Ти ще промениш животи, татко. You changed hearts. Сърца ще променяш. You've changed mindsets. Умове ще променяш. And you've changed conditions of bodies. И състояние на тялото също. And we thank you for that, Father. И ти благодарим за това, Татко. God of miracles and Бог God на чудеса, of life. Бог на живот. In Jesus name. В името на Исус. Amen. Амин. Amen. Let's give God the glory. Да дадем слава на Бог. Ще кажа само едно нещо. Дори да съм бил зает до вечера, ще се сменя всички планове. Защото това е единственият човек, който искам да ми учи как да ходя със Святия Дух. Не искам да ми учи никой друг, който е чел как се ходи. Искам да ми учи някой, който е ходил. Приятен обяд, приятна следобедна общение, почивка и каквото намерите за добре. И ще се видим до вечера в 6 без 15. Бог да бъде с вас.